Аз се казвам Надина. От 3 години съм в групата. Много ми харесва да идвам тук, да пея. Много обичам да пея. Харесва ми, защото много се забавляваме и пеем. Мисля, че не е задължително да пеем все такива песни за по-големи. Нормално да пеем и песни за по-малки деца, защото те са много забавни, весели. Любимата песен ми е Балеринка, защото тя е много нежна и много лирична. Мисля, че никой не може да ми каже да не идвам тук, защото на мен много ми харесва, забавлявам се и никой не може да ми заповяда да се откажа или да престана да се занимавам с пеенето. Мисля, че нищо не може да ме разстрои, когато съм сигурна в себе си, нито на концерт, нито пък на репетиции. Песента "Аз съм българче" е написана от Иван Вазов. Песента много ми харесва, защото тя е бавна и разкрива душевността на българите.